Днес съм на малко по-различно място. Това Нимеген, Холандия, или Нишмеген, не знам как трябва да се чете. На навигацията пише на български Нимеген, аз го чета на латиница Нишмеген. Там долу в дъното. Така се каже, разтоварих. Само 9 без 3 минути е в момента. Някакво фето е хубаво. Че вчера към 3.30 някъде след обяд дойдох. Ти викат, а не става днеска, за утре. Викам и ми за утре, за утре. А от тук до Емерих. Я да видя тая тераска горе. Много добре изглежда, лошото е само, че е в индустриална зона. Много малко само. Дядо Водо. Тук до Емерих са 40 км. Вчера нямаше никаква работа, никакво каране. И предната вечер спах. Абе, ще добре се получи. Ето тия големите джелеза, мотокарите, дето дият контейнерите. Така, днеска е малко по-различно. Затова съм дигнал телефона да снимам, иначе си е като автобусна линия. Абсолютно като автобусна линия. Само да видя от тука, откъде... Мисля да се разхождам вчера. То едно такова духаше и беше студено. Аз нямах какво да прави, се въртях. Накрая седнах и си пуснах един филм. После си направих салатка. Последък много добре ми се получава черито с сиренце се сбри. Да не е с обикновено сирене, ми се сбри като му сложа, става перфектно. Ако сложа и сьомга, малко ядки, аз с кедро и ядки ядох по-напред една салатка, много ми хареса. Ама то общо взето с които и да са ядки се става. Та добре се получи, лошото е, че е с биричка, ама... Къде наляло бе мацката, къде наляло като кръглото ни дава надясно, къде ще ходим наляло тук, забравяйте бе, да. Не се баси пичовете, аз па ще свия надясно тук. Само че не знам холандците дали нямат... Само да я загледаме тая вектора, че така нещо съм набележил да взема. Само че следващата с фаровете, заради пустите му схеми тук по-немско. Само пара се дава, значи чуя се с тази кола кора правя. Да, мислих си да не се отплеснам така рязко, да сменям темите. Мислих си за векторите си мислих, ама друго имах преди тази. Тъй тук в сътварите да не да има камери. Той е бръмчи, стая моторетка ме разсейва тука. Може се бъде и аз мислите. Сутрин са балем. Датчици със сигурност имат холандците по сътоварите, ама камери, но нямам си не идея, може и камери да имат. То ще се разбере, да в крайна сметка ще се разбере някой като измялче. Добре, аз ще се нарех за тая кака, тя сега няма да смея да излезе. Се мушна най-вътре в кръглото. Че съм се зазяпал и аз. Тя, ще го смачкам, ще го стъпча това кръго, ще го направя красота. Ама в крайна сметка, какъв е па живота? Мога по-да оттъпча всичко като ората. Те така са го направили, че няма начин. Само ще го оближат гумите тук там. Аре, айма ние с това оди пъти. Хубави е мост обаче. Вчера като минах тук, викаме бас и моста. Определено ме впечатли.
е тая сграда изоставена. Викам, тук ще правя пауза, си мислех, че прави сметки как ще се мушна там. После викам, няма как да стане номера. А и тук, където правят ремонта, е в тая. Свалили всички джамове. Обаче моста ми взе здравето, определено ме впечатли. Еба си конструкцията, еба си чудото. Аз мислих за светофарите, ама тук определено трябва да имат някакъде камери. На светофарите, ако се е разминало, тук определено трябва да имат някакъде камери. Е, там има някаква сграда, ама пичка му лили на какво ли е това? Тая сребриста, няма как да я видя от тук. А ако някой се беше разходил вчера, его къде, не е далече. Може да се получи нещо интересно. Там гледам един гребе пясък или насипва нещо, не му ни стана много ясно. А е там далечината. С корабчето. С корабчето багер, не знам дали гребеше или насипваше. Едно от двете. Тук надали ще се види. Ако се види, види как са дигнали стълбовете на едни такива бетонни основи. Да не ги залее водата, като дойде. Еги там далечината също. Опасна работа са тия холандци. Опасна работа са. Вида аз как ще се ориентирам тук наблизо е границата. От 20 км. Че днеска нямам винетка, ама то по принцип мисля, че за... Не мисля, ами съм сигурен. С нощи с Чумпио си приказвахме по националите. Холандия, като сина ти трябва винетка, само за магистралите. Ай, няма откъде си взема. Ай, безсмислено да звъна в офиса или да им пускам съобщение. Така. Малко вози и изнисме, жен. Не име ген. Ни име ген. Докато го цела, аз ще бира през него. И да видя мацката, що ми пуска натам, като аз трябваше да вървя в другата посока. Пак трябва, пак ще дигна телефона.